Здравейте хора, в днешното видео ще изследваме изоставено училище. В предишното видео изследвахме пак изоставено училище едно друго. Обаче в него просто появи там слонен с някакъв силует човек и просто не влязохме по-навътре, влязохме, но не влизахме по-навътре. Това сега ще изследваме второ училище. Чакай, сега ще снимаме. Ето хора, вижте, много е запазено вътре в това училище. За кмета за такова, но. Да. Там да. Ето хора, вижте, много е запазено. Много е запазено. Самото вътре училище. Иначе по принцип по-нататък не е, тук вече не е запазено. Тук се делят, не знам как се делят. Ето хора, вижте, тук са били някакви столови. Явно. Или стаи. Вие може би виждате. Кой може да свети с фенерче на телефон? Да се види повече. Не мисля, Ето хора, вижте. Свети ли това фенерче? Ето да. Свети, но Много малко се вижда обаче. някой си е метал с чаровете и водите. Айде. И добре хора, тръгваме там, нямаше нищо интересно. Тук има разни стаи. Тук имаше някъде столовата беше. Май тук е била столовата обаче. Тук имаше някакви карти. Надявам се да виждате нещо. Май нищо не виждате обаче. Тук някъде беше столовата. Не мисля, че това ще ви е много интересно, но да, е тук са някакви чешмички. Неща. Това е това. Ами не знам къде е. Ето столовата. Аз ви казах де. Ето. Това е била столова. Хора, имах буквално седи. Цялата стая няма нищо, само седи един стол на земята просто. Тук имам. Не, там се предава нещо в храната. Къде? Я мърднете да снимам. Има отворена врата. Как не беше преди отворено? Беше. Нали Николай влиза с Никола, бе? Хайде хора. Тук има някаква много залостена врата. Влизаме по-напред, хайде. Барикадира. Хора, има много запазени Не места. ходи под покрива, защото му падна след. Не, айде по-добре от салона, че е по-готино. Е, там тази заставената сграда, искам да изследваме, обаче вътре имаше наркомани преди. Аз съм ги виждал. Не, те не бяха наркомани, някакви дедовци, дето не знам аз какво правят вътре. Мисля да кажа, че тук. То мисля хора, че това не е. Хора, кой служи там мрежи, бе? Там мрежи преди нямаше. Това е за футболното игрище, бе. Защото нали идват тук и ритат. Хора, Са не опънали помня. да не, защото най-вече Има там. някаква мрежа. Трябва да прескочим от тук. Като почнем ще ми снимам. Ето хора, влязохме. Да, невероятно. Направил съм вече запис. Хора, завръщаме се, защото просто ми свърши паметта на телефона. Сега ще дистрия нещо. Нормални стаи. Нищо. Елате, може да има нещо интересно. Давай. Ти, просто не ти с камера. Ма защо ме карате ми напред? Защото с камера и да снимаш. Има някакви графити, хора. Добре, това не се някой споредно. Там ни е варения изход, нали знаете? Да, тук е аварийния изход. Той е бил. Хора, тук има някакви шкафове неща. Както ви, тук имаме авариен изход, тук няма прозорци. Ето, тук към. Идвайте, някъде да се прави. Аре, качваме се. Аз няма съм последна. Не, няма страшно, аз снимам. Няма страшно, бе. Аз снимам. Малко ме Окей, хора, кой има тук горе? Какво стана? Брат, що ме стряскаш така? Няма нищо тук, спокойно, но там вече ви гледа малко. Ето тук е салона. Ама тук няма какво да има. Айде, ще ходим някъде. Там много кринджови. Идвате ли с нас? Айде, който идва, който дойде. Аз няма съм Стоки там. Къде се вижда направо салон? Айде, идвайте. Няма да ги потърсим. Ако дойдеш, Няма нищо тук. Това е много добре така с камерата. Това е много добра стъпка. И тук няма нищо. Хора, и тук няма нищо. Дайте хубаво да влезнем. дайте внимателно да влизаме, че Това е идеално за пазичка. сигурно съм много. Тук е стая. Драбина всекъде. Откраднали са кабелите. Естествено традиция, това навсякъде всички доставени сгради. Трябва да съм честна, че Ама, ето колко. От тук са кенефите. Тръгвайте, бе. Ето ги. Защо е? Хора, вижте ба. Явно или била женска. Абе, мрътнете, бе, нищо не се вижда на Да, камерата. бе, това е било женско. Ето, това е било явно женско. Малко съм се. Няма нищо страшно. Бе, то ни плюс.
тук е. Долу ще вземеш, да. Айде в мазето, тук си на мазето. Това е салон, бе. Това е салона, бе, не е мазето. Не ходете по изоставени сгради, подсещам ви в предишният клип забравих да ви кажа. Много опасно. Не, че ние сме някакви много яки професионалисти. Не, че ние знаем какво правим. Ама все пак не ходете, ето го в клипа. Ние ходим само, защото ние сме професионалисти в така. Но вие не ходете. Пак ви казвам, ние сме професионалисти в кавички. Обаче, да, големи сме Много професионалисти. не снимай там, защото има... Да, малко ще ми баннат клипа, ако покажа графиците на стената. Но, айде без да ги... О, не, тук не влизаме вътре. Тук е паднал покрива, тук е много опасно. Това вижте, тук е много опасно, тук няма как да влезем вътре. Този покрив е много запазен и е здрав. Тук, чакай, ще показвам тъпите графити. Аре да стъпим само на прага. Какво да стъпваме там? Да стъпим на прага да видим дали има нещо. Я прочети този надпис какъв е, да не взема да го покажа и да ми баннат клипа. Бобара. Не, по-добре да не го показвам, че пак ще ме баннат. Така, тук малко спирам да не се видят едни графити. Хора, не можем да влизаме. Много е паднал покрива. Айде. И там е паднал. И тук където е входа. Точно. Така че айде по-добре да не влизаме. Нямаме такъв зор. Няма какво да видим. Няма да изпуснем нищо спокойно. Няма да изпуснете нищо интересно. Да не изпуснем и ние няколко години от живота ни. По-добре да не влизаме там. Защото почти постоянно силно пада там за разни неща. Да, точно. Ще видим, ако има още нещо интересно, ще ви покажем. Хора, чуйте се. Ние изследваме тия сгради, които са безопасни. По-добре да е паднал покрива и ние стъпваме, отколкото да стъпваме на някъде пропаднала сграда. Тази сграда, която ходихме вътре, тя е много запазена. Доскоро е била активна. Скоро, преди максимум 30 години. 50 години. 3. 50 макс. Да. И да, тя не е много. В смисъл запазена е. Запазено горе-долу. Вижте дъските си за всичко. Не. Вижте, покажи пак. Са прозорците. Хора, вижте, те могат да са счупени прозорците. Който малко е фърлял камъни. Вътре е здраво. Вътре е здраво, хубаво е. Обаче сега ние... Тук има... Ето вижте, сега ще ви покажем тук. Много интересно, защо има миска на вътре. Може. Ето външни чешмички, има вече са бити краните. Махнем за кръмчетата за Тук е имало някаква градинка. Тук е било някакъв салон, просто като... Не, тук е било някакво дворче, което е било хубаво. Хора, тук има сграда. С да не влезеш вътре. О, там да. Там е някаква... Хора, вижте, между има пътека, в която върви до сграда. Чакайте, ще спра клипа за малко и като се приближи ще ви покажа. Хора, влизаме. Не знам дали ще влизаме. Чакайте малко. Аз говоря малко, защото си мисля в главата. Обаче ще... Ако ще мога да влезем, ще влезем. Хора, това са били туалетни. Не, пропаднала е земята. Пропаднала е земята, няма можем да влезем. Вие не видяхте нищо, ама... Пропаднало е. Ние видяхме, да. Видях някакви Пропаднало е. плочки, цимента беше. Долу може да има разни мазета, глупости, не знам къде се влиза. Там няма и да влезем. Дори и да има, пак няма влезем, дори да знам къде са. Външните туалетни, дето прокопават, нали, дух. Хора, вижте. Това е било бесечица. Това е било бесечица с покривче, което вече е паднало. Това е било Тя бесечица. не е паднала, просто... Тук е бил входа и тук е било бесечица. Тя не е паднала, просто са я махнали за... Ако видим нещо, ще се включим. Ако не, клипът ще приключи, ще ви кажа по-късно. Хора, видяхме още нещо. Надявам се тези клипове да ви харесват. Вижте, дървенца. Добре. Надявам се клиповете да ви харесват. Ако ви харесват, се абонирайте за канала и ударете по един лайк на това видео. За още такива изследвания на изоставени сгради в един ден ще свършат в един щастлив ден. Да се надяваме. Там е заключено, няма може да се влезе. Не, там не може да ходим, това е на новата сграда, тук няма как да се влиза. Това е активно, там работи. Това не е изоставено, няма как. Буквичката Р. Ама тук не може да влиза, тук това вече, това. Хора, тук има някаква шахта, има някаква ламарина, която стъпих. Хора, тук има някаква шахта. Не стъпихте на шахтата отгоре, вие сте. Ние преди малко като Да, статичен. Аз само чух как само штрака и просто чух. Аз бях сейф, защото просто подскачах. Добре, хора, ще видим още нещо, ако намерим. Ако не е това видео. Хубаво село, да кажем. Да, ще трябва да приключим този видеоклип, но все пак ви подсещам.
гледайте клиповете до края и се абонирайте за канала. Сега ще видим дали има още нещо какво да ви покажем и клипът ще приключим. Еми добре хора, това беше клипът. Благодаря ви, че останахте до края на видеото, който е останал и това беше. Чао!